Начало на първият двубой, уважаеми зрители, преди броени секунди буквално започна той. Лос Анджелес Галакси срещу състава на Ел Класик е първият двубой. Тъч Коко. Топка за Тодор Пачев, който започва в защитния вал. Мартин, няма нарушение срещу Мартин. Мина топката. Топка в тъч в полза на зелените. Още един тъч. Мартин връща назад. Стигнаха до топката играчите в зелено. Отново Мартин с топката. Топка за Антон. По-бърз от нападателя. Желязко. Пачев. Към Коко тук имаше като че ли нарушение. Беше закачен за крака. В опасна близост до вратата е заложена топката. Удар към вратата. Сега отново Антон намери начин да стреля с глава. От наистина много трудна позиция, но Антон успя да отправи удар в очертанията на вратата. Внимаваше Драганов, опитен вратар е. Стражът на Ел Класик, на Лос Анджелес Галакси. Нарушение на Тодор Пачев, подлагане, вдигна ръка, извини се. Тук имаше фаул според мен, точно така. Мартин наруши правилата. Пачев с известна доза магария, ако мога така да кажа, намери начин да стреля към вратата. Топка за Ел Класик. Удар към вратата, Краси Динчев спасява. Антон разиграва с Коко. Марата, виждам, не е по екип, най-вероятно няма да вземе участие в този двубой.
За класик доктора също е на резервната скамейка. Не мога да видя от тук дали е с екип. Богданов също е тук. Ще видим колко от тях ще са готови да вземат участие в боя, за разлика от намаления им състав. Състава на Лос Анджелес Галакси. Виждате как зеленее тук в салона на езикова гимназия. На практика с два състава разполагат играчите на Лос Анджелес Галакси. Все още 0-0 е резултата. Разминаха се с топката нападателите в сино-бяло, аут. Мартин. Страхотна битка там между Мартин и между Тодор Пачев. Имаше фал по-рано според мен. Точно така. Това показва и съдията. Още при първото докосване там на Мартин имаше фал срещу него. Пачев аут. Колко? Топка за Антон към Тодор Пачев. Добро подаване на Желязко, тук е сам. Ще го видят ли? Няма съдийски сигнал, не знам защо спряха да играят класиците. И това е абсолютно за картон. Може би рефера го пожали в този момент. Колко? Защото фалът се беше наистина отзад и бе доста груб. Изпълнение на Тодор Пачев, но гол няма да има в този момент, тъй като той не успя да докосне топката. Не знам какви са правилата. От врата на врата няма гол, поне това каза рефера. Не знам, явно така е записано. Само секунда да проследим това нападение на Тодор Пачев. Феноменален гол на Пачев. Намери абсолютно точно упразненият десен ъгъл на вратата на Янко Драганов. И в този момент отбора на Ел Класик вече води с 1-0. Удар на Иво. Право в ръцете на Краси Динчев. Много Пачев нападение. Пачев. Ъглов удар. Топка за доктора. Тя сега отива към Пачев. Драганов спасява в първия момент, след това изпусна топката. Тук има фал. Фал срещу Мартин.
Отново Пачев тормози отбраната в зелено. Опасна контратака. Сега да видим удар и... Не. Топката не успя да влезе във вратата. Краси Димчев обаче играе последен с коженото кълбо корнер за отбора на Лос Анджелес Галакси. Отново замаха тази топка зелените, но не се разбраха там нападателите в зелено. Сега отново опасността е пред вратата на Галакси и отново Пачев бе в основата на това. Шут на Иво, Краси спасява. За Пачев, Богданов е сам. Получава топката и много красив гол. Изключително красиво попадение. Янко Драганов легна на земята, докато топката просто го прехвърли и удряйки се в гредата, влетя в мрежата. Иво. Отново Иво с топката, няма нарушение. Богданов. Пачев. Отново Богданов. Доктора иска сега топката, получава я. Стивън се появява в игра за отбора на Галакси. Мартин сега. Ето го Стивън. Връща назад към Георги. Той опита с едно докосване да търси нападателите. Пачев. Не, няма да стане. Продължава да разиграва топката Георги. Стивън. Иво страхотно се измъкна Иво, но паса му не мина. Пачев към Богданов. Няма никаква вина Драганов тук според мен за това попадение, но то е факт. Вече трети гол в вратата на Галакси, втори гол пък за Георги Богданов.
Тошко към Пачев, няма нарушение, поне това каза рефера. Шут на Иво, аут. Топка в тъч след този удар на Тодор Пачев. Пламен тук ще изпълни. Няма нарушение. Коко. Измъква се, само срещу вратаря, пас. Георги. Иво. Назад към Пламен. Много Тошко стига топката до Желязко, не. Аут. Антон. Антон сякаш, не знам, невидим бе за отбраната в този момент. Антон, аз също лично можах как се измъкна, как се озова тук и не му трябваше много време, за да вкара четвърти гол в мрежата на Лос Анджелес Галакси. Класиците са на път да си решат двубой още в тази първа част. Още една грешка за тях в отбрана, говоря за Лос Анджелес Галакси, която дава шанс на класиците за гол. Топка в аут. Бяха на път пък да си вкарат сами топката в вратата. Жълтите в този момент. Още един корнер. Много колко изпълнява. Иво настъпи топката, иначе щеше да се измъкне, но сега атаката е за Ел Класик, удар на Богданов. Този път Драганов с сполучлива намеса. Буквално от кръка на доктора и това е всичко за първото полувреме. 4-0 за Ел Класик срещу Лос Анджелес Галакси. Начало на второто полувреме. Да видим дали отбора на Галакси ще се умее да се върне в матча с някое бързо попадение. Или класата на Ел Класик отново ще вземе поредната си жертва. Това трябва да бъде корнер.
Тинчев, скараха му се тук. Неговите съотборници за начина, по който изигра тази топка. Краси, смея да кажа, най-добрият вратар в този турнир. Той беше част от мъжката гарнитура на представителния ямболски тим Тунджа 19-15. Който за жалост вече не съществува. Ние нямаме ямболски мъжки представителен отбор, но Краси бе част от този отбор като втори вратар. Аут. Много лековато, според мен, изиграха тази ситуация Galaxy. Сега обаче отново възможност за тях. Твърде много опит за Коко. Видяхте едно движение, как просто парира и предотврати нахлуването на футболист в зелено вътре в наказателното поле. Пачев. Това може би ще бъде лов удар, не мога да видя от тук, тъй като играчи на Класик са пред мен, но да, по-скоро корнер е това. Тошко към Коко. Топката бе насочена към Богданов, не стига до него тя. Коко чисти в тъч. Може би корнер, точно така. Още един ъглов удар. Топка в аут. Богданов за Антон. Богданов към Коко, страхотно подаване сега за Антон. Този пас разцепи цялата защита. Много Антон с топката. Имаше като че ли нарушение тук срещу Коко, да. Продължава играта.
Богданов. Удар на Жоро Богданов, аут. Някакви разправи там, но играта продължава. Топката е във владение на отбора на Елкасик, Антон. Доста дълго време разиграват вече шампионите. Топката сега стига чак и до вратаря. Точен пас на Краси. Колко към Пачев. Държи топката Тодор Пачев. Намери начин да стреля към вратата. Драганов спасява. Буксира топката по-скоро. Георги. И това ще бъде корнер от дясно на Краси Динчев. Шут на Иво. Топка в тъч. Пачев се открадна тази топка. Буквално удар към вратата. Аут. Стивън. Топка за Георги. Отново Стивън. Страхотно разиграва до тук. Момчетата в зелено. Още по-прекрасен пас сега и гол. Успяха, заслужават, просто заслужават да вкарат гол, защото тази атака наистина се разви блестящо за тях. Не се разбраха в тази ситуация Антони Доктора. Топка за Лос Анджелес Галакси. Топката като че ли напусна очертанията на терена. Може би не, продължава играта. Иво. Топка за Георги. И крайна сметка аут. Този удар на Иво никак не бе безобиден. Топката тресна гредата от външната й страна, но наистина ударът бе много точен. Ниско по земята. Антон стигна чак до противниковата врата.
Костадин влиза в игра за Галакси. Пламен не скарва топката в аут. А от тази страна Иво бе сам. Можеше да получи топката. Сега Мартин. О, какво спасяване на Краси просто тук. Това бе 100% ситуация за гол. Ще стреля, може би. Иво прави го и бележи гол. Страхотно попадение на Иво. Става интересно тук на терена. Много силно второ по време за отбора на Лос Ямболис Галакси. Отново те са в атака. Иво. Греда, още една греда за Иво. Стига до топката, измъква се, запраща я там, където е Мартин. Реагираха светкавично бранителите. Топката като че ли тук излезе. Да. Много хубав, много бърз матч се получава до тук. Мартин, ъглов удар. Ъглов удар от буквално от крака му избиха топката. Краси лови, бърз пас към Тодор Пачев, измъква се Пачев, влиза в наказателното поле, стреля. И сякаш като по учебник, вижте колко леко, колко лесно изглежда отстрани, но това, което направи Пачев, си е виртуозно. Този гол ще даде глътка въздух и спокойствие за класиците. Мартин загуби топката. Тошко. Топка за Богданов. И сега 2 на 2 интересно. Удар на Мартин. Краси спасява. Топка за Богданов, сам срещу вратаря. Тук Богданов трябваше да стреля според мен, предпочита да подава. Изгреши. Гол за Георги Богданов. Мисля, че това е негов хет-трик до този момент.
колко връща с глава. Необезпокоявано към вратаря си. Сега обаче грешка. Може би четвърта греда за Galaxy. И Пачев отново сам срещу вратаря. Ударен Тодор Пачев. Още един гол. Пачев излиза недоволен от решението на неговия менеджер. Върнаха го в игра Пачев. Не искаше да излиза. Антон. Пачев, просто блестяща атака и блестящо двойно подаване между Богданов и Тодор Пачев. Тук като че ли имаше нарушение срещу Пламен. Свири го рефера. Грешка сега на Антон, но и Иво не можа да се спре топката. Пачев опита отново виртуозно да се измъкне от отбранителите. Всяка изминала минута отбора на Елкласик се доближава все по-близо до много ценна, много важна победа срещу наистина много силен съперник, какъвто е Galaxy, особено тази година. Показват много голямо израстване играчите на Лос Анджелес Galaxy. Не успяха в тази ситуация. Това е всичко за този двубой. Победа за отбора на Елкласик срещу Лос Анджелес Galaxy.